Това е сестра Агнес от Параклиса в болницата. Тя свободно говори френски и се съгласи да ви превежда. Благодарим ви много. Моля. Сестра Агнес, попитайте го, кой го праща. Qui vous a envoyé ici? Faites une grave erreur. Bientôt vous allez me demander pitié. Sale nègre! Каза, че правите голяма грешка и че скоро ще молите за милост. Каза също... Какво? Моля ви, сестро, важно е. Застрашени са хора. Използва думичката сна. Какво? Нарекал ме е негър? Ах ти, тъп шибаняк. Картер, тя е монахиня. Сестро, кажете на този франкофон, че ще го думичката с е отзад. Monsieur, ce monsieur vous envoie personnellement vous faire F. Me faire F! Dis-lui que sa putain de nègre de grand-mère, c'est ouf! Негър ли чух? Отново каза думата сна, но този път спомена и баба ви. Кажете му, че майка му е Х. Картер, мисля, че кучка започва с К. Да, майка му е К, сестра му е двойно К, а баба му е тройно по-оборотна и изкарва двойно, понеже няма зъби. Така му кажете. Il dit que votre sœur est une paix qui gagne double parce qu'elle n'a pas de dents. Et son petit copain là, dis-lui c'est une grande pauvre fiotte, un sale pédé et une tapette de Toulouse! Пак ли ме обиди? Не, този път нарече господина тук с дума, която означава и котка, и с друга, която се римува с медал. Какво? Кажете му, че е таралеж. Ли, имаш предвид келеш? Мога да донеса речник. Кажете му, че е простак. Ton gueule! De toute façon, vous allez crever, comme Han et la fille. Ah, vous êtes morts. Казва, че сте белязани да умрете, както Хан и момичето. Сестро, обърнете се да не гледате. Кой е Шайшен и как да го намерим? Казвай, че ти реже топките и ти ги увесвам на врата. На бройница? Може и на бройница, сестро. На космата грозна бройница. Започвай да говориш. Ли, дай ми пистолет. По-бързо ли? Свърши, братле. Това беше. Кой е Шайшен? Какво каза? Каза, стреляй. Ли, ама тук няма патрони. Извинявай. Как да го убия с празен пистолет? Мамка му! Говори, или те пращам право на небето. Картер, Нали каза, че съм белязан? Нямам какво да губя. Домине Санкте. Точно така, сестро, кажете на Бог да посреща гости. Картер, спри. Говори! Картер, стига. Прости ми, отче, че съгреших. Каза да почакате. Franklin Roosevelt. Il faut voir Geneviève. Какво каза? Франклин Рузвелт 50. Жанвиев. Благодаря ви. Ти си готина, сестро. Бесе ми, драго братко. Рузвелт 50. Това е адрес. Вятър работа. Във всеки град